Вече в ход финала на 500 метра в четириместния каяк при младежите до 23 годишна възраст. И тук виждаме доста оспорвана надпревара. Лидерската позиция може би към кота 200 метра се държи от представителите на Украйна. Всъщност не. Може и Унгария да излезе на първо място. Трудно е да се определи. Последните метри ще бъдат решаващи. Germany on first place for the moment. Holding the slightest of margins ahead of the other three bolts in contention for the golden medals. О, германците вдигат темпото на финала и изглежда ще вземат златните медали. The Germans are cruising ahead and they are the golden medalists. Линус Банге, Леон Михаел, Фердинанд Дитмар и Мориц Флорштет win the golden medals for Germany. Златни медали за Германия в дисциплината. Отлично представяне от четворката на Германия. Сребърните медали тук са за Полша. Second place for Poland. Silver medalists. And the bronze goes to Spain. Среброто е за Полша в състав Войчех Пиларс, Валерий Вичев, Виктор Лещенски и Ярослав Кайданек. Бронзови отличия за Испания в състав Алекс Граниери и Серхио Дела Пеня, Алберто Иера и Карлос Гарсия Руис. Golden medals for Germany once again. Линус Банге, Леон Михаел, Речкзе, Фердинанд Дитмар и Мориц Вили.